хора, здравейте и добре дошли в едно ново видео, където днес ще играем на... Яна тази игра, че много я харесвам. Трябва да строим къща. Сега това го махам и хора да видим за половин час какво ще... Брат! Това е брутално! Хора, да видим за половин час какво ще успея да построя. Така, мисля да започна с ето този блок. Така го слагам. Така увеличавам си го. Чакай. 1, 2, 3, 4. Чакай, 1, 2, 3, 4, 5. Така. Слагаме ето този блок. Добре, нещо такова. Сега слагаме един блок, който се казва клас блок. Той е прозорец. Хората да гледат отвънка и да се чуят какво прави той, бе. Се ми хрумна едно много яко нещо. Колет блок. Хора, хрумна брутално нещо. Чакайте, че един блок. Грешен блок. Ние. Добре, хора, тия какво строят? What? Ма и на тай се получава много яко. И на оня му се е получило яко. Не ме ми хрумна на брутално нещо. Ама сега ще се заема с това. Така, white блок. Поне един етаж искам да съм направил. Не, сега ми хрумна брутално нещо, просто много. Хора, вижте го! Вижте го колко е яко! Не са минали сигурно 5 минути и вижте колко яко. Колко яко изглежда. Така мога да трета. Обаче, смисъл, гледайте, много яко изглежда. Според мен изглежда просто феноменално. Все пак ми трябва белия блок. Така. Тук слагаме врата. Какво това бе? Не! Добавили са релси! В тая игра нямаше релси. Това е брутално, бе. Добре, обаче аз отивам на... Вие знам да тук. Така. Добре. Смисъл, хора, вижте. Някой ми идва тук и гледа... Това бе. Се чури, какво е това бе, човек? What? Много ми харесва на мен. Как се получава. Грешен блок. Абе, аз точно съм го сложил.
Така, облак. Давай. Оу! Тук гледайте! Някой се едно ми идва... Отивам натам... Някой се едно идва от тук и гледа... О, какво това? Я отстрани как изглежда. О, на тази се получава много добре. Някой идва... Чу, какво е това, бе? О, то това много яко изглежда, бе. Я? Той влиза. Я, искам да разгледам останалите, ако някой се е прецакал да направя грешна врата. Първо започваме с ето тази, на който просто мога да ви го прескоча, обаче мога да дойда така. О, искам да го мина, искам да го направя. Дай, батко. Уи. Уи. Спауни каут. Уи. Се съблъскаме, брат. Сега падам. Здравей! Здравей! О! Та са красива Франки ОМГ. Окей. Окей, чаоинг съм пак. Аз отивам на моята странна крепост, която не знам как ще я направя, защото в смисъл отвън изглежда малко странно. Чего се викате? Малко? Абе, виж го, бе! Я чакайте обаче. You kidding me? Трябва да ми нещо. Така, за да мога да направя... Пот, трябва да е във въздуха се едно. Защо всичко са... И сега гледам някакъв си сложва и така вратата. И така... Аз през това мога ли да влеза? Те хората ще се очудят. Как се минава през това? Така... What the... Едната ми врата ще е много странна. Да, точно не я смятам да махна. Doors... О, аз ще направя играта на Door. Да, Door. Добре, доста добре се получава. Не никак зле прича на... О, то се е прецакал и си е направил грешна врата. Не знам как видях, просто видях нещо. Уи! Мързи ми. О, сигурно така се влизала в къщата. Брутален човек. Оп. Малко да ускоря. И започваме. Искам да го видя, искам да потествам. Абе, бро, много ти е яко това. Глей, горе, долу, юху. Не, брат, стоп. Върни малко назаде. Старт, върни още малко. Абе, това много яко, бе! What? Това е брутално. Не ме затваряй. Това е брутално. Не, хора, това е мега брутално.
Гледай, ти тук се качваш на второто етажче да си спинкаш. Имаш телевизор до себе си. Това много яко бе. Накачвам се на втория при тебе. Тя не го е за... Не, бъгнах се! Хора, бъгнах се! Та се е падна. Трябва... Скибиди! Това е малко странно. В смисъл така насаме този монитор срещу тебе. Това е малко... Това прилича на Майнкрафт. Малко... още една баня. Абе, то на всеки етаж ли ще има баня? Брат, вратата ми... thank you. Брат, първият етаж много ма кефи. Мъничък е, но е много готин. Хора, напишете тук в коментарите дали тази къща ви харесва. Така, отиваме към следващата къща. Това е мой... Какво? What? Не ми кажа, че това си го построил. Не. Окей. Той я не се е прецакал. Това се е прецакал. Няма една врата! Няма една. Щупена е. Приятел. Бе, това не е никак зле. Откъде са тия лампи? Много ми е интересно откъде са тия лампи. Защото никъде не съм виждал такива лампи в цялата игра. Никъде не съм виждал. Kitchen, outdoor. Къде са тия? Тя не мога ги видя. VIP. Лава блок. Outdoor, интердръндрън, VIP, Winter. Добре, отиваме към следващата къща, която е много яка, защото има гаражче. Гледай, има... това брутално! Дано да е яко. What? Какво наблюдаваме с очите си? Тук гаража... мога ли да му взема колата? Спаун бе! Шо не мога ляза? Дай! Не мога вляза, защото не е моя. Ма това е брутално. Тук влизаш и гледаш някаква супер яка градина. Тук има басейнче, тук да скочиш. Така минаваш си. Опа, джакузи! Я вътре. Я тук има някаква стая. Това е малка... защо на... Какво? Това някакво VIP стая ли е, бе? Това е към гаража. Така. Мале, това е яко. What? Не! Той човек е направил едно много яко нещо. Тук нали са тия лампи и той просто така ги е обърнал и си ги е закачил. Обаче по-дългия вид. Тея. Просто така ги е обърнал и ги е сложил. Вас читара. Малко е бъркал блоковете. Тук гардероб, яко е, обаче... Не, яко си е. Тук мазали има, бе! Мале, че се стреснах. Защото аз неха... Кухнята му е брутална! Какво? Тук проверихме ли? Не. Тук, какво е това, бе? Тук има двоетажно легло, което малко се бъгва. Обаче, какво е това? В смисъл, нещо като такива шкафчета ли трябва да е? Не знам. Кухнята обаче е много готина и самото помещение много ми харесва. Добре, отиваме по-нагоре, хора, да видим какво... Как се очаква да мина от тука? Брат. Това не е много яко, защото покрива му е бъгнат. Както и сами виждате. Тук защо... Не, това е нещо като тавана.
Да знам, бе. Като нещо. Тук има някаква стайчка. Ооо, това е супер странно. Мисля 50 000 монитора, гледай. 5 000, 10 000, 15 000. Обаче защо има диван за диван? Те хората отпреди, ако са най-високи. Тук има някаква друга. Това е малко киневче. Ма защо до банят? Защо до кинефа има... Това нещо като шкаф ли трябва да е? Какво трябва да е? Не знам. Тук... защо има две мивки? Това малко ми прилича на обърнат човек, ама не. Насам... Тук имаше... здрасти. Тук имаше още едно нещо. Това е доста яко. Това е доста яко. Брат, яко е. Тук слиза. Тук е по-нормално обаче. Не е толкова ненормално. Значи, кои стаи видяхме? Видяхме ли я? Да, тази я видяхме. Там е на долния етаж. Тия двете ги видяхме. Тук банята и тук стая. Аз ги обърках. Добре. Мале. Това е просто много яка къща. Брутална е, брат. Поздравявам те. Много яка. Аз като не си бях... Може да си триете къщите. И аз бях изтрила една. В бруталното дворче. Бях изтрила една, която беше на 5 етажа. Сериозно бях направил къща на 5 етажа. Там няма никой, там е моята къща. Връщам се. Не на там, бе! То се сменил вратите. Бе. Сменил е вратите. Сега принципно мога да вляза, обаче то какво пише? Аунърс. Аз принципно не искам да влизам там. Не, тук се цъкам. Ма какво е това? Отгоре, бе! Просто към моята къща. Това явно е неговото. Не знам. Гледайте какво джакузи е направила. Това джакузи ли е? Какво е? Не, това е килим. Тя явно има робокси. Яко. Обаче да се заемем с нашата къща. Това е нашата цел. Цел. Нашата къща. Колко време ни остана? Чакайте, че камерата бъбна. Да я оправя. Не знам дали ме виждате, но според мен ме виждате. Така, тук влизаме. Тук искам да има още една врата с още една стая. Да започваме да я правим. Взимаме си белото. Не! Хрумна брутално нещо. Това да е нещо като стая с влакче. Какво се пъш, бе? Едно такова. Шугвам се. Яка. Аз искам хората от тук да... Не, бе, споко. Те като влизат, аз веднага ще ги видя. Бе, просто колко трябва да е дълго. Да, ето толкова трябва да е дълго. Я ще правя лупинги и всякакви такива. Да успея. Това малко прилича на... Не знам на какво, ама на нещо ме прилича. Прилича на басейн! Да, прилича на басейн. Тук наслагаме блоковете. Давай. Хора, в следващото видео ще продължим да строим тази къща с надеждата да стане много готина. Да, слага пей... Не, ограда е това. С надеждата да стане много готина. Да се надяваме, че ще бъде. Можете да ми напишете в коментарите идеи за къщата. Каква искате да я направим. Какви работи да има? То тук има мебели, просто... Аз мисля това да е... Тук повече не мога. Мисля това да е нещо като стаята с влакче.
Така. Оп. Нищо. Добре, първата ми стая е готова. Тук защо има така, бе? Сега си го правя така, минаваме. Къде ще бъде вратата? Ето тук. Тук идваме. Тук не е необходимо да правя таван, защото в смисъл това е нещо като тавана. Тук влизаме, има под. После тук е една стаичка и тук влакче. Добре. Обаче нали ще има пот навсякъде. Значи и тук ще има пот. И тук трябва да направим вратата. Тук също пот. Обаче мисля това да не е стая с влакче, защото е много малко пространството и няма да са побере. Трябва да има просто повече място. И това, хора, приключваме с видеото. Ето, направихме една стая. Абонирайте се за канала, оставете един лайк и пишете в коментарите дали искате още такива видеа и какви подобрения да направим на къщата. Чао!